Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Преди да започнем с обичайното си международно съдържание, трябва да ви кажа, че преди малко се случи тежък инцидент в столичното метро в района на аерогарата. При опит за убийство жена е тежко състояние, а стрелялят по нея мъж се е самоубил. Мъжът е починал на място, жената е откарана в болница Света Ана. Очаквайте първа информация в прякото включване от мястото на инцидента 17 часа в България, 60 минути и в емисиите по света и у нас. И към света. Днес ще говорим за 30-годишния юбилей на Атлантическия клуб на България с поглед отправен напред към ролята на НАТО в съвременния свят. Това след малко. Започваме с драматичните събития между Израел и палестинската територия Газа, където тази нощ летяха ракети и жертви дадоха и двете страни. А град Лот е обявено извънредно положение, защото има улични битки и протести. Отложени бяха и самолетни полети между България и Израел. Започваме разговор по темата от Тел-Авив с нашия посланик там Румяна Бачварова. Здравейте, госпожо Бачварова. Някои коментатори описаха събитията при вас като начало на война. Какво се случва? Как изглежда ситуацията? И вие бяхте публикувала ракетите в небето. Да, беше изключително така стресиращо преживяване вчера, но в крайна сметка очаквано. Защото в една поредица последните дни от нагнетяване на напрежението на различни места в Израел се очакваше да има такова ескалиране. Съжаление, то избухна в големи размери и сега всички усилия се полагат, за да може да се деескалира напрежението, за да се предприемат последващи, надявам се, само политически стъпки за успокояване на ситуацията. Как изглеждаше тази нощ? И от двете страни описват гражданите и на Израел, и на палестинските територии като някакъв кошмар, като фойерверки, които са гърмяли и падали в къщите около тях. Доста светлини имаше и ако човек гледа без звук тези картини, може да си помисли, че се празнуват нова година някъде по света. Истината е, че сирените, звуците, тътена от разбитите ракети във въздуха от системата Арендом създадаха едно голямо напрежение, заедно с появилите се на отделни места пожари. Драматична картина, дори за хората, които са свикнали на така по-големи напрежения в този регион. Ние знаем, че винаги тлее огънят в този регион, но как се стигна точно до тази ескалация? Какво запали фитила този път? Връщайки се назад, виждаме една поредица от събития. Само по себе си, всяко едно от тях само по себе си не толкова значимо или мащабно, но самото натрупване от едни улични протести, които започнаха в Ерусалим между младежи харедими и араби. След това провокациите към полицията на храмовия хълм, което наложи безпрецедентно влизане на израелските сили за сигурност в това свято за арабите место. Включването на от Газа като знак на подкрепа чрез поредица от провокирани по-малки пожари чрез изпращане с балони на взривни вещества, отделни единични ракетни обстрели, до вчера, когато имаше изключително масивен обстрел и изключително продължителен. Има ли опасност за българите, които живеят в Израел? Знам, те са много голяма общност. Имате ли информация за тях? Какво трябва да знаят хората? Знам, че бяха отменени няколко полета между България и Израел. Да, това е една от информациите, за която се следи от всеки един от пътуващите. Българските граждани живеят на различни места. Те са, повечето от тях са отдавна пристигнали тук и имат опит в няколко такива критични ситуации. Най-важното в тази ситуация е да
се спазват всички мерки за сигурност. А това означава всеки един да стои близо до така сигурните помещения или скривалищата, ако случайно се получи се накъсване очевидно по линията, така че тук ще спре нашият разговор с посланник Румяна Бъчварова. Сега вижте и другите водещи новини накратко, представени от Биляна Бонева. Европейският съюз очаква инфлация в България от 1,6 през 2021 и 2% през 2022 година. Това сочи пролетната икономическа прогноза. Според новите очаквания през следващите месеци увеличението на реалния брутен вътрешен продукт ще е с 3,5%, а до година с 4,7%. Като цяло икономиката на Европейския съюз се очаква да нарасне с 4,2% през 2021 година и с 4,4% през 2022. Общо взето смятаме, че рисковете, свързани с епидемиологичните и икономическите фактори, са балансирани. Темповете на ръста ще продължи да се различават в рамките на Европейския съюз, но до края на 2022 икономиките на всички държави се очаква да се върнат към предкризисните нива. Казан осъмна с спонтанен мемориал от цветя, детски играчки и свещи за жертвите на вчерашната стрелба в местна гимназия. Днес в Татарстан е ден на траур. При атаката бяха убити 7 деца и 2 учителки. Състоянието на много от пострадалите е тежко. Единият от нападателите беше ликвидиран, другият 19-годишен бивш ученик на училището беше задържан. Най-вероятно той ще получи доживотна присъда. Негови роднини твърдят, че обичал да поправи всякакви електрически уреди. От 3 години учил за програмист. През септември спрял да ходи в колежа. Социалните медии са провъзгласил за Бог и се отказал от родителите си. Опашки за горива след кибератаката на тръбопровода в Съединените щати. Цените продължават да се покачват, след като вече пети ден мрежата за доставки е блокирана. Безоловният бензин достигна най-високата си цена от 2014 година. Властите призоваха хората да не се презапасяват. Заради огромното търсене, много бензиностанции вече са затворени. Тръбопроводът осигурява почти половината от горивото за източното крайбрежие на Съединените щати. Продължаваме с разговор с вице-президента на Атлантическия клуб на България Елена Паптодорова. Поводите са два. Предстоящото домакинство на България на инициативата Три морета, а също така и кръглата годишнина, която утре атлантиците отбелязват с поглед напред към ролята на организацията си и на НАТО в съвременния свят. Здравейте, госпожо Паптодорова. Да започнем с инициативата Три морета. Вие проведахте вчера виртуална среща по този повод. Домакин сме, поемаме от Естония щафетата и координацията. Какво е за България тази инициатива? Ще кажа, защото смятам наистина, че се струва да направим по-широк публичния разговор за тази инициатива. До сега не сме го направили и затова Атлантическия клуб реши, че трябва да започнем максимално широк публична дискусия с ангажиране на различни професионални кръгове. Но защо казах, искам с друго да започна? Все пак днес имаме правителство. Служебно, но абсолютно пълноценно правителство и видях със задоволство едно много цивилизовано, много елегантно приемане и предаване на властта във външно министерство. Тъй като външно министерство е фактически партньора на президентството в провеждане на тази инициатива. Приемствеността в външната политика, знаем, е ключова. Да, тя е ключова. И аз като професионален човек се вълнувам най-много от това. Тъй, че днешния знак е обещаващ, ще се спазят сроковете така, както са заложени, ще се състои срещата на върха на 8 и на 9 юли. Разбира се, ще е в най-добрия случай хибридна, поради обстоятелствата около COVID, но във всички случаи по-добре от обстоятелствата през миналата година по време на естонското председателство. Вижте, тази инициатива аз ще я определя или по-скоро ще я илюстрирам с една друга позната
програма, ще я нарека, за подпомагане на Европа. Ние празнувахме на 2 май, на 9 май, празнувахме две събития с края на Втората световна война и същевременно Денят на Европа. И искам и се да припомня, че в 1947 година Съединените американски щати правят предложението за план Маршал, да, икономическо подпомагане на Европа след опустошителната война. За съжаление, ние попадаме в тази част от Европа, която получава предложението, но го отказва като участие под съветски натиск. България в 1947 година получава, пак казвам, това предложение, само 4 дни по-късно го отказва. И още тогава са заложени едни трудно преодолими различия между двете половини на Европа. Защо го приличавате на тази ситуация? Ще ви кажа, защото това, което установяваме всички и ние в България, но и цялата тази група държави, то е пояс държави от Централна и Източна Европа, в източната част на Европа, така да кажем, установяваме, че наваксването, догонването на по-развитата част на Европа отнема много по-дълго време, отколкото си го представяхме в 90-та година. Защото така, представете си, докато в онези години от 48-9-та насетне така наречената тогава Западна Европа, тя се съвзема икономически, тя започва да процъфтява, да се развива. В нашата част от Европа какво започва? Започва национализация на индустриални собствености, колективизация на силствена на земята, всичко, което потиска свободната инициатива. И а това как ще ни помогнат тези три морета? Те самите морета са само белег на държавите, да, които принадлежат към моретата. И така географски по-скоро описваме кои участват. Защото това е една безкрайно практическа, прагматична програма. Тя включва... Значи, ако трябва да изложим някакво название общо, някакъв надслов, това е свързаност. Именно заради тези пукнатини, тези различия все още между двете части на Европа. Така че свързаност е голямата цел. А тя се проявява, разбира се, в най-пред в инфраструктура. Сега банални станаха примерите как пътуваме ние, примерно, от София до Виена. Или до... Айде, до Виена вече имаме преки полети, но до Любляна, да речем. Да. Или до Загреб. Общо взето трябва едва ли не да направиш един кръг горе на север, за да слезеш на юг. Но това е, може би, най-лесното пояснение за зрителите. Знаете ли колко е трагична картината с ЖП линиите, които би трябвало да бъдат най-ефективния, най-ефтиният транспорт. Не само транспорт на пътници, но на карго и всякакъв друг вид свързаност. Това е дигитална свързаност. Тя напира със все по-голяма спешност в живота ни. И докато ние нямаме дигитална свързаност, няма да можем да осъществим този много по-висок ранг на отношения, търговско-икономически отношения, културни, всякакви, ако не е постигната тази дигитална свързаност. Така че енергийна свързаност, това пък е тема, която тук болезнено добре познаваме и сме обсъждали многократно. И това е един забележителен план за едно десетилетно бъдеще напред, вече на тази Европа, единна, свободна, за която на 9 май 50-та година Шуман публикува своята декларация. Ще следим, разбира се, как ще се развие тази инициатива, ще отразим в подробности. Утре ще дискутирате бъдещето на НАТО, на Атлантическия клуб, напред. Преди 30 години, когато президентът на Атлантическия клуб Соломон Паси спомена евентуално членство на България в НАТО, звучеше много екстравагантно. Сега това е част от реалността, която ние всички сме приели. Какво обаче е НАТО напред? Как ще го обговорите? Ще кажа, разбира се, но за да довърша малко от предишния ни разговор, на тази конференция вчера имахме повече от 200 души регистрирани участници, няколко много специфични панели и по високи технологии, транспорт, инфраструктура и т.н. с участието на Банката за развитие, участието на много американски и европейски събеседници. И би се иска да това да бъде илюстрация на много широкия интерес, който се проявява към трите морета, които са и сигурност. И тук сега ще направя връзката към темата за НАТО. Ще кажа няколко думи за годишнината, защото ми е мила на сърцето, но за да
обясня термина сигурност по-широкия му смисъл. Искам веднага да кажа, че тази инициатива Три морета, тя не е насочена срещу никого. Противниците й, които виждат, че това е едно сериозно обособяване на Европа, сама в себе си и за себе си, смятат, че това е инициатива насочена срещу трета държава, което не е вярно. И в никакъв случай не става дума за суровата, за военната сигурност, която да, тя е предмет на съществуването на НАТО и на нашето членство там. Вижте, организацията се развива съответно на реалностите на деня. НАТО днес в 2021 година далеч не е НАТО от времето на създаването си, даже не е и НАТО от преди 20 години. Те заплахите не са същите. Сега именно виждаме кибератаки, а не реални именно военни действия. Именно. Макар че има и такива. Точно така. Но най-важното е, че НАТО в нито един момент не е изменила на философията си, на духа и на причините за създаването си. Тя е, продължава да бъде отбранителна организация. Това, което се сменя, са, както сама казахте, заплахите и съответно вече необходимостта да ги изпреварваме. Така че в момента най-важната трудност, щях да кажа предизвикателство, много използваме тая дума нещо напоследък, но най-важната трудност, която трябва да бъде решена и преодоляна, е как да изпреварваме този вид заплахи, които могат да бъдат кибер и са кибератаки, хибридни атаки, това могат да бъдат пандемии. И не случайно се заговори и за защита, изграждане на защити срещу пандемии, които могат да бъдат и биологическо оръжие. И във всички случаи това е една доказала в годините си своята солидност трансатлантическа връзка. Говорим много за автономност на Европа и да, другата седмица, например, имаме пак конференция, която пък е посветена на стратегическата автономия на Европа, която е също много интересна тема. Но никога, в никакъв случай, въпросите на сигурността, които са въпроси на съществуването ни и на оцеляването ни, не са били поставени в изолация от много трайните и солидни връзки с Съединените щати. Така че НАТО вече влиза в една следваща, много по-софистицирана, много по-взискателна, да я нарека, фаза на развитието си. И благодарение на това, което надявам се ще постигнем в Трите морета по тези теми, за които говорих, като развитие цялостно на страната, ще можем да бъдем и по-пълноценни участници и бенефициенти от това, което НАТО ще осигури. Нека да се сигурно с нещо накрая. Много секунди. Моля, заради 30 годишната, която празнуваме секунди, и утре, да вече имаме поздравления от новия външен министър, служебния външен министър и от служебния министър на отбраната. Така че смятам, че влизат с летящ старт. Атлантическия клуб винаги е добре и гледа напред. Така благодаря ви много. Така е. Това беше и всичко за днес. Довиждане до утре и приятна вечер!